Друго интересно нещо, което ми направи като атмосфера в руски отбор, че двете звезди Мамун и Кудрявцева са звезди за пред публиката, но пред треньорките им Не, там няма звезди. като ученички мълчат, Там няма звезди. чакат. Не, няма. Чакат указания. Няма звездомания там. Не. Много хубаво съчетание това с бухалките на Мамун. Поредното различно от нея. Дори екипа. Включително. За съжаление не се получи това емче, но предполагам, че зрителите видяха просто ето го второ. Поредици от такива елементи. Умело се справи тя с ситуацията много бързо. Да. Но реално би трябвало да не бъде зачетено и да има наказание за това изпускане. Ето го още едно. Притеснена е. На нея и на тренировката не се получаваха нещо в бухалките. Бърза е тази композиция, много динамична. Но пък когато се получи е просто много зрелищно и много ефектно. Аз това си мислех, музиката на Бейонсе някак